Пламен Йорданов е новият треньор на формациите на Ботев, състезаващи се в първенствата по футбол 7 на Враца и Монтана. Това съобщих от клубната управа на врачани. През есента Йорданов бе помощник на Ивайло Димитров, който вече е част от треньорския щаб на мъжкия тим. Нашето желание бе Димитров да продължи да е треньор на родени през 2006 и 2007 година. Ангажиментите с мъжете обаче не му позволява да води заниманията и на малките си възпитаници. Това не означава, че той ще се дистанцира напълно от децата. Напротив, ще следи изкъсо работата на Пламен Йорданов и ще го консултира, когато се налага, коментира Данислав Георгиев, маркетинг и комуникации в Ботев. Той допълни, че с отношението и с работата си като помощник-треньор през есента, Пламен Йорданов е заслужил повишението. Преди старта на пролетния полусезон в първенствата по футбол 7 на Монтана, врачани са лидери в класирането с 25 точки и голово съотношение 73-6. В зона Враца вторият отбор на родените 2006-2007 година заема второ място, 9 точки и голова разлика 15-6. Първият имат на първо атомна Козлодуй с 12 спечелени точки.